Емо, виж какво е написал един родител в коментарите. Защо всеки път, когато кажа на детето си да се успокои, то започва да крещи още по-силно? Нали му давам инструкция? Казва му какво да направи, а то става още по-зле. Защо се получава така? Защото когато детето е силно разстроено, то няма достъп до частта от мозъка, която регулира поведението. В този момент то не може просто да реши, да се успокои. Тоест, това не е просто инат? Да, Емо, въпрос на развитие е. Саморегулацията е умение, което се изгражда с времето и в началото се случва с помощта на възрастния. Това се нарича корегулация. Как изглежда това на практика? Възрастният отива при детето, кляка до него, говори спокойно и казва нещо като «Виждам, че си много ядосан. Май не ти хареса, че играта приключи». Тоест, не му казваме какво да направи, а му помагаме да разбере какво чувства. Точно така. Децата често нямат думите за това, което се случва вътре в тях. И когато ние ги назовем, им помагаме да го разберат. И това ги успокоява ли? Не, или поне не съвсем, но когато чувството има име, то става по-разбираемо и по-управляемо. И тогава детето има все по-малка нужда да крещи. Значи първо възрастните им дават думите, а после те започват да ги използват сами. Да, първо идва емоционалния речник, после идва контролът. Ема, трудно е да си спокоен, когато всичко е хаос. Трудно е, но си струва. Защото сигурността е това, което променя поведението, а не наказанието. Мисля, че трябва да пишеш коментар на този родител.